Две години и половина след потопа в село Бисер не е ясно кой носи отговорността за скъсаната стена на язовир Иваново и кой е виновен за трагедията. И тук имаше жертви и още не можем да се възстановим и психически, и това, което сме имали, не може да се възстанови и не знаем кой е виновен. Аз не мога да се учудя, така ми е чудно, защо стана вече две години и половина. 4 км езовир да не се знае на кое. Не знам, има нещо, което се кри за мене. Или просто не иска да излезе наяве. Язовирът е построен върху частни парцели и граничи с военен полигон. След като стана ясно, че язовирът никога не е бил стопанисван от Министерството на отбраната, тепърва районната прокуратура в Пловдив ще установява кой би трябвало да упражнява контрол върху него. По тази причина екипът от следователи, както казах, трима следователи от следствения отдел към окръжна прокуратура Пловдив, под ръководството на наблюдаващият прокурор започват по места в съответната община да разпитват отново свидетели. В Бисер с ужас си припомнят мрозовитото утро на 6 февруари 2012 година, когато селото беше наводнено и се надяват истината рано или късно да излезе наяве. Защото пак като някакво, като някаква утеха ли на хората, или ако имат някои намерения да търсят повече правата, да има, нали, срещу кого да завеждат дела. 21 къщи в Бисер все още не са възстановени. Собствениците продължават да чакат средства от държавата.